Катар, малка страна, но имаща ресурси и от продажбата на нефт. Там има залежи от нефт, от който те имат достатъчно доларови запаси, решават да финансират опозицията в Сирия, за да свалят Асад, за да може да дойде правителство, което е благосклонно за построяването на такъв газопровод през Сирия. Защото Асад е преграда. Той иска да извлече полза за сирийците от този проект. Дори има и политически такива търкания, дори религиозни, да речем в Сирия има относително голяма религиозна свобода. Християните в Сирия, тъй като са много голямо количество, се ползват с относително узаконена чрез закон и чрез правителствени гаранции свобода. Аз чух интервюта по BBC на християни от Сирия, които се хвалят с Асад, хвалят го като политически ръководител и го сочат като човек, който осигурява тяхната религиозна свобода и свободата на упражняването на християнската религия в Сирия. В Сирия има много общности, голями, компактни християнски общности, които идват още от библейски времена. Асад е преграда за построяването на този газопровод, който ще осигури газ на ниска цена, продаваем на Европейския съюз, който е, може би, най-голямия консуматор и купувач на газта. Тези страни, Саудитска Арабия и Катар, се ангажират и хвърлят огромни средства, за да въоръжат опозицията в Сирия, която издига платформа за демокрация против диктаторския маниер на управление на страната от страна на Асад. И започват военни действия. Ангажирани са сериозни средства, огромни, от порядъка вече на милиарди долари. Това са огромни пари. Защото тук на карта се поставят печалби на още по-голяма стойност. Пари, идващи по линията на реализирането на газта, най-вече от Катар, на европейския пазар.